Един шиковит въпрос за завършък. Финал на Шампионската лига с нощи. Един твой добър познайник, Кристиано Роналдо, донесе титлата на Реал Мадрид. Можеш ли да хванеш тази дуспа? Усещаш ли по някакъв начин какво ще се случи? Аз въобще взето, така хората, които гледах двубоя, коментирахме всяка една дуспа и изпълнена и от Реал, и от Атлетико. Горе-долу давах прогнози, така смея твърда, че на около 80% от дуспите ги познах, нали? Но естествено пред телевизора е доста по-лесно, отколкото на терена. И за Кристиано специално бях убеден, че ще бие в левия ъгъл на вратара, само че мислех, че ще е ниско по земя, ако бъдем честни. Но все пак поне ъгъл оцелих, така че ако бях на терена, честно казвам, не знам какво бих решил. Благодаря.